Това е до 6. Привет! Привет от мен. Това е Тайфун и днес сме в неговото ателие Джаго. И днес ще направим една лъжица за вас. Та, ако искаш да спечелиш тази лъжица, просто може да влезеш в инстаграма ми или в техния инстаграм. Ще изпратим на един от вас. Днес ще покажем как се дялка лъжица. Тайфунски, това какво дърво е? Това е бук, който е заразен от къвата и букът е с мраморни... има мраморен ефект по самото дърво. Реално този дефект ще го използваме като ефект. Nice. И сме начертали грубо формата как ще изглежда и сега е момента да отнем тази част, която е най-важната от лъжицата, където се събират супи, да, примерно. После ще изкараме и дръжката на лъжицата и така. Супер. Докато работиш, може да кажеш за различните дървета, какви са предимствата, защо избираме в момента да работим с това дърво? Букът е предпочитан за кухненски посуда, понеже не съдържа, т.е. бактериите не успяват да виреят по него. И има и дъски, талари изработени от бук. Също така водата трудно плива по това дърво и е твърдо и след многократно измиване не се нарушава и издържа по-дълго. Също така има и хубава шарка така. Да. И ако искаме все пак да го предпазим, това дърво да предпазим нашите посуда, най-добре е с естествени масла да ги обработваме. Примерно зехтин, пчелен восък, восъци. Какво означава да ги обработваме с? Тоест, вземем зехтин и ги омазваме, така ги оставим да попие количество зехтин и после избърсваме с парцал и това се прави периодично. Ако вече е доста използвана лъжицата или дадената посуда, вземем финна шкурка, отнемаме от горния слой и пак намазваме с зехтин или нещо друго. Какъв е този нож, който според? Това е длето, което е холкер, заради самото извиване тук. Тоест отнема по специфичен начин дърво, тоест не е като правото да прави парафраз, ами дълбай. Понеже с правото длето няма да успеем да отнемем по този начин, което е нужно за лъжицата. Съответно, тази дървесина е твърда и се налага малко повече сила при самото отрязване, при самото отнемане. Какво би съветвал някой, който иска да почне да се занимава с дялкане или с дърворезба? Първо да попрочете малко, да се информира, да се набави необходимите инструменти. Лично тези са немски и са добро качество. Инструментът е важен, но след това идва и поддръжката. Човек трябва да си поддържа инструментите
лъжиците, за да работят. И да се грижат за тях и да ги наточват време на време. Да. И примерно след тази обработка трябва да ги наточим за следващата. Да. Понеже, както казах, дървесината е твърде. Не е хубаво да се дълбае към нас, т.е. може да отскочи и да се нараним. Да. Най-добре е да сме срещу, т.е. ако ударим по-силно или ни тръпне ръката, да отиде натам. Да. Сега почнем да добиваме си желана форма за лъжицата. Да. Иначе по-финно така. Първобитна, с цел да се отличава от модерните лъжици. Ще направим препратка към нашите прадеди, че преди се използвали такива лъжици, съответно някой ги е изработвал или всеки сам си е изработвал лъжицата. Но това е, което търсим като ефекти. Тази лъжица е за възраст. Ще поема малко повече храна. Да е супер. За рамен. Да знаем. Дръжката, там ще направим декорации на нея. Тази част, където е само полегло на лъжицата, нямаме много творческо поле на изява. Така че просто ще издяваме тази част. Телефон, искаш да ни кажеш през какъв процес минахме до сега и какво правим сега? Сега сме на последния етап. Предишните етапи първо си подбрахме парче дърво, след това го разкроихме на две, т.е. си взехме нашето парче, сцепихме го на две, след това грубо си изскицирахме върху парчето дърво лъжицата и почнахме да отнемаме. И минахме през няколко операции, отнехме тази част с триона, след това отчупихме тези парчета, съответно и тази страна и после и тази. Тук се го издълбахме с холкера, с това извисто длито. И за наше щастие тук не се появи една бемка, да го кажа, което е доста приятно.
Да, реално ще стане много шарена такава. Тук поддръжката също ще изскочат разни детайли. Тук имаме едно проядено, се надяваме да падне. Ма да не падне, пак ще е окей. Да. Така че... Целта като цяло тук е да не е перфектна лъжицата, да е по-крафт. Да. Да почна да дяваме. Както виждаш, Тайфун използва палеца на лявата си ръка, за да застопори и да избутва ножа не с мускулите на дясната толкова, колкото с лявата, което е много по-безопасно, дава много повече контрол върху движенията. Това според мен е най-приятната част от процеса, защото просто е много тиха и е много повече по детайлите. От кое занимаваш с... Всъщност кажи направо с какво занимаваш и какво представлява? Реално аз съм завършил интериорен дизайн на мебели и след като завърших исках да си основателя и да правя продукти за интериор, аксесуари, огледала и други мебели. Но преди това трябваше да се науча да боравя с всички машини и се наложи да премина през практиката. Тоест безопасно да мога да боравя без да ми изпадат всички пръсти. Няколко години работих в различни фирми. Участвал съм в доста проекти и натрупах опит и започнах да се оглеждам за пространство за ателие. Лека по лека почва да излиза формата. Да. Аз сега отнемам тук, ще направя позовлена дръжка, да е по-ергономично, по-удобно и да изглежда по-добре. Също така това ще го повторя, само ще отнема този материал тук, където е излишен. И накрая тук ще се заиграем. В общи линии дървото влиза всякаква употреба. Като започнем от къщи до посуда, използвал съм лъжици, да. Дървени, не? Дървени не толкова смешно другото, но... Ако ядете мед, трябва да използвате дървена лъжица, за да медът да е пълноценен като храна. Понеже металът отнема тези свойства на меда. Така е, бе. Да. Не го знаем това. Че... Трябва да се взема една дървена лъжица. Да. Да си направя, да. Да, видя как се прави, че може да се направиш. Ще ми трябва заготовка, която не е толкова сурова, защото нямам трион или... Да, това е материал, който е изсъхнал вече доста години и ти усети как е твърдо такова. Доста. Сега ще подялкам малко. Какво е
кошарка, виж как се променя цвета тук. Много готино. Искаме да го направим, ей тук ще направим малко. Тук искаме да е най-тясно. Да, там ще е ефирната част. Почва да усещаш. То тук е по-лесно, тук е най-трудно. Почваме мускулно да имам вече. Да. И тук искаме ли да има някаква изживка? Ами тук би трябвало да му направим изживка. Прави нещо. Там е да, много. Да, това е вариант. Тук май по-добре да оставят те. Да не стане някаква вилица или нещо такова. Еми, те инструменти са остри, да и... Но ти се справяш доста добре. Благодаря. Да не кажа отлично. Ценявам го. Дялкал съм малко. Не много. Едно делфинче бях направил веднъж, че ми е... С нож или с лета? С нещо такова. Такива малки фигуринки правя. Толкова амбициозни проекти, като мъжици не съм. Последни щърхи. Много красиво.